Шалом! Знаеш ли, че първите християни всъщност са били юдеи? Днес ще говорим за месианските юдеи. Кои са те, откъде произхождат и защо са толкова важни за разбирането на библейската вяра. Месианските юдеи са юдеи, които вярват, че Йешуа, известен на български като Исус, е обещаният Месия на Израел. Техният произход се намира директно в Библията. Още еврейските писания, Стария завет, предсказват идването на Месията. В Исаия 53 се говори за страдащия Божий служител, в Михай 5 за родното място Витлеем, а в Еремия 31 за Новия завет. Йешуа от Назарет изпълнява тези пророчества. Неговите първи последователи не са били езичници, а юдеи от Галилея и Юдея. Апостолите, първата общност в Йерусалим, са били юдеи, които са вярвали в Месията. В книгата на Деяния на апостолите четем, а множеството повярвали бяха едно сърце и една душа. Те са спазвали шабат, празнували са библейските празници и са посещавали храма. В Деяния 21:20 се съобщава, че хиляди юдеи са повярвали и всички са били ревностни за закона. По-късно Елохим отваря вратата и за народите. В Деяния 10 Корнелий, един римски стотник, приема вярата. Езичниците не е трябвало първо да станат юдеи, а са били спасявани чрез вяра в Йешуа, но основата е останала юдейско-месианско движение. С течение на вековете обаче настъпва разрив. Римската култура и езически елементи се смесват с вярата. Библейският шабат е заменен с неделята. Юдейските празници и обичаи са били потискани, а това, което днес традиционно се нарича християнство, все повече се отдалечавало от своите първоначални юдейски корени. Едно месиянско юдейско движение се е формирала религия, силно повлияна от езичниците. Но днес сме свидетели за завръщане. Все повече юдеи отново осъзнават, че Йешуа е Месията на Израел, който е дошъл и за народите. Месианските общности съчетават своята юдейска идентичност с вяра в Йешуа. Те празнуват библейските празници, изучават Тората и свидетелстват, че Йешуа е Спасителя на света. Посланието е ясно. Първите християни са били месиански юдеи и днес Елохим води своя народ обратно към корените. Ако искаш да научиш повече за Йешуа и месианските юдеи, абонирай се за нашия канал и открий заедно с нас истината на Библията.